Kiki, Chris, White. Така. Нямам търпение, не мога. Kiki, Chris, White. Виждаш ме как тича готин. Питай мама, за мен и тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако печен е професия, бързо ще загубите. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. От първи ден на земята съм добър герой. Студила съм бомбон, съм готвал. Леската на кината ще сваля. Very good, с бабата ще пресека. Very good, с бедно лице, не усмивка ще навериш тут. Съм първа класа, пресичам само на зелено. Не тичам, а се движам бавно постепенно. Ще помахам на шофьора за така до къщата на майка ти потегля. Това що ти помагам с турбите. Ти какво си помисли? Не дей така, де? Покажеш ме и виждаш ме как пича готин. Питай мама, за мен и тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако пече не професия, бързо ще се поведем. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. От първи ден на земята съм добър герой. Съдър съм бомбон, съм готин. Здрав, як стабилен и увиден. Благ, безобиден, позитивен, тих и невинен. Обичам мъжки, да, прекай мене. Аз съм Чилгай, магазин ще хърти ми вика без плай, без гай, very nice, без гай. Точно като саке, аз съм готин по рождение. Като майстор мани оправям твоето настроение. Май ти стана топло, това е от мен, червения флаг. The woman was too stunned to speak. Чопицата ми е свъртичко, сори мили мацки, ама верен съм на гаджето. Всяка кака опише граматиката, как пише с правилните знаци и с всички запетайки. И ако бях лекарство, ще съм край. Защо говоря, аз не съм мълчен, защото съм злобо. Мария, успокой се, моля те се. Дори не знам което е лице чат. Ужас бей. мама, за мен и тя така говори. Яки сме на ненормална степен. Ако печен е професия, бързо ще загубите. Няма други като мен, 100% примерен. Ангелчета имам и на двете рамене. В следващите прекрасни секунди ви съветвам да слушате това вместо как крещим, защото това ще бъде зле за вашите уши. Сутур бомбон, good boy. Сутур бомбон, good boy. Сутур бомбон, good boy. Сутур съм бомбон, съм good boy. Imagine да се качим реакцията при села във Варна.